аз съм Алекс, а това е Дидо. Тоест Коко. Това е личният сървър на Мен и Коко. Това е... Ударите работят! Това е моя чест. Що и аз съм влязъл честа за храна, бага? Това е на Коко честа. Да, като гледам хората го знаят. Тук за оръжията. Тук за диаманти и важните работи. И кое е важно? Виж, доста хляб си събрал. А може ли аз да малко да посъбирам? Може да е една даймонд килка? Да, ела да спим. Чакайте, вчера направих къщата на дървото. Колко ела да спим в нея? Чакайте, искам да взема една диаманта, но да щупя после диамантите. Виж, скок, пут, скок. Скок, пут, скок. Ти си дървен лоз. Хайде, лагай. Ей! Коко! Жива ли си? Ами... Защо има диамант в къщата ни? Да, без да иска го сложих. Айде, лягай. Го, чакай. И двамата лягам по едно и също време. Знам бачиш как да видят хората. Едно. Идвай. 1, 2. Знаеш, че ще се събудих. И би ли ми дала легото? По-скоро ми го служи, моля те. Аз съм пира. Добре, повече да не се удари и да не се караме. Добре. Тя е много готина в Майнкрафт, само дето е... Клипа ще опреме от 14 минути, защото... Аз направих клип от 21 минути и не успях да го кача. Аз направих от 16 и не можах. Къде служат диамантите? Това е третият ми клип, който правя. Учим да събера малко диаманти. Виж, имаме 3... в моя чест има 3 кофи с... такова... Кажи го де е. 3 кофи с какво? С мляко. Да. Ако имахме една тика, очакваме да правим ара. Виж, 2 стака и 43. Добре, ама никъде бяхме сложили първоначално диамантите. Не знам. Ето. Тук. Не, в ада. Той има още останали, но... Ако умра, ще се загубя кирката. Карай, той имаме толкова много кирки. Тоест много диаманти. И кирки. Добре. Събрахме ги, докато търсихме в пещерите. Да ти покажа ли къде е това диамантите? Аз знам къде са. Чакай да вземем малко букшели. Не, и ние имаме много... Добре. Да ти покажа ли къде са останали диаманти, къде ти ги беше сложил? Не. Това е много яко. С него ще правим кварц. Вярно, много е яко. Дай ти дава XP. Аз съм на 7 левел. На мен не ми показа левелите. Виж какво правиш с него. Един блок кварц. Забравих този чест. Тук са... Кажи го да е... Броните. Да, броните. Това как се казваше? Това. Вилката на ковалня, може би. На ковалня. Добре. Ама в коя? Къде съм аз, бе? Майче се загубих. Шегувам се, бе. Я да ги подредя малко. Не се отхвърлили? Вече не е толкова приятно, че ме приехте. Благодаря. И аз съжалявам, че не съм приета. Няма да търся диамантите, връщам се. Мисля да не съм се изгубил. Ти си типичен Харвард. Ел е толкова... Виж, почти го завършихме. Да, ще трябва да се правим нов чест. И пък да го направим. Вътре имаме още 2 честа. Там в къща на дървото. Там какво примерно да сложиме? Дидоди. Да сложим вътре. Какво аз съм Дидоди? Трябва някой да ме пъкне специален чест. После се опитам да яздя. Както Дидоди веднъж язди знака. Аз изгубих айрон кирката. Не, изгубих, ами умрях във водата. Нещо ми се бъгна сървъра и не можах да изплувам над водата. Ама ти кога си тегли Майнкрафт? Когато ти звъннах, ти ми вдигна, аз ти затворих и ти после не ми звънна. Алекс, чакай, ще му се опитам да тазя както знака